Здравейте! Намираме се на щанда на Rapid KB на BAT Agro 2024 година, където днес ще ви покажа една премиера. Това е Xerion 12650. Изцяло нова концепция, разработена от клас и ново попълнение в семейството трактори Xerion. Виждате колко внушително е предната част на машината. Тук под този капак се крие двигател Mercedes с мощност 653 конски сили и предава тази огромна мощност и огромен въртящ момент към гумено-верижното задвижване на машината, което също е много интересно и е една нова концепция в клас, разработена от клас. Тези триъгълни вериги с ширина 760 мм имат за цел да разпределят теглото на машината равномерно и да предадат изцяло мощността от двигателя ефективно към терена. Както можете да видите, имаме задвижващо колело с голям диаметър, което е основната му цел е ефективно да задвижи веригата, да има минимално огъване на гумената верига. Съответно в долния край водещите колела отпред и отзад са също с голям диаметър. Това позволява на машината да преодолява препятствия лесно. Допълнително в долната част имаме две опорни ролки, които също се грижат за равномерното разпределяне на теглото на машината върху терена и повишават комфорта на оператора. Това, което е характерно за тази нова концепция на задвижване, е окачването в две точки на веригата и на верижното звено като цяло. И допълнително имаме гумени тампони, които също в голяма степен повишават комфорта на машината и на усещането на оператора вътре в кабината. Шасито, което имаме при тази машина, е твърда самоносеща рама и всъщност е необходимо да имаме такава тук при тази концепция, защото огромната мощност и теглителна сила трябва да могат ефективно да се предават към терена и съответно да могат да понесат големи инвентари, за които е предназначен този трактор. В задната част на машината можете да видите навесната система, която е с максимална товароподебност 13,6 тона. Рамената са с четвърта категория куки и предназначени, както казахме, за най-големите инвентари, които в момента се произвеждат и продават на пазара. Клас може да предложи до 8 хидравлични разпределители отзад и комбинация с 3 помпи може да предложи максимален дебит от 537 литра за хидравличните консуматори, прикачени към трактора. Машината разполага и с хидравлична трета точка, която също е важна за ползване при най-тежките инвентари и добра регулировка. Сега ще влезем в кабината, която е окачена в 4 точки за още по-голям комфорт и ще ви покажа някои от основните предимства на това, което предлага кабината за водача. Сега се намираме в кабината на Xerion 12650. Както виждате, тя е удобна, комфортна, изключително обемна, с отлична видимост. Всички функции и всички уреди за управление са удобно разположени пред погледа на оператора. Кабината е изцяло измислена за дълги работни часове с минимално натоварване за водача. Представих ви Xerion 12650, който вече може да видите и по българските полета.